Здравейте, добре дошли в София Tonight. Аз съм Венци и това е първият епизод на нашия влог, в който ще ви запознаваме с някои от интересните препоръчени от нас събития, които се случват в София, като фокуса ни ще пада върху музикални събития, върху концерти, фестивали и какво ли още не. В днешното предаване ще ви направим един бърз преглед на седмицата от днес до неделя, както и ще ви срещна с една дама, която е сред основните организатори на Квартал фестивал. И сега нека видим кои са някои от основните събития, които набелязах специално за вас през идната седмица в София. Започвайки от понеделник, какво се случва? Две много интересни събития. Brain Building в Кино Кабана, това, което виждаме всъщност с Social Mondays в Маймонарника. Едно събитие, на което ще се споделят визии за София, а пък в Кино Кабана ще има 10 лектори, които в рамките на по 10 минути всеки ще разкажат нещо интересно от книга, която са прочели. Така че ще бъде така ден за размисъл, така да кажем, понеделник. Във вторник ще има нещо много интересно в София, а именно завършващия спектакъл на един семинар по съвременни танци. Атом се казва той, който се провежда за трети път. Атом хореографски серии. Това е днесен 10-дневен въркшоп, който включва 8 хореографа от 4 държави и във вторник ще можем да видим представлението, в което всички участници са създали заедно по време на този спектакъл. Минаваме към сряда, когато имаме един много интересен концерт, ами не само. Започваме с Белослава в Кино Кабана, което със сигурност ще се струва. Кино Кабана все още така едно лятно настроение, много приятно. А пък в Маймонарника, пак на открито, имаме Джин Моник и Кежуал Трисъм, които ще свират заедно на една сцена. Така че абсолютно се струва. Това са проекциите Summer Distortion. Минаваме към четвъртък, когато никакви концерти на този етап не открих, обаче за сметка на това разбрах, че видиш ли в Tell Me Bar ще има едно queer техно парти, организирано от DJ Bunny, който живее в Берлин и в Букурещ напоследък, но като цяло партито е вдъхновено от берлинската техно сцена и queer партитата там, така че ако сте на фаза танци и разкрепостено забавление, идвате в Tell Me Bar в четвъртък вечерта. Аз ще бъда там най-вероятно и за бара. Минаваме към петък, когато откриваме Квартал фестивал, за който ще ни разкаже малко повече и нашата гостенка в студиото след малко. Също така имаме концерт в Мазе. Откриваме сезона на Мазе с концерт на The Black Swells, които са уникални. И в Маймонарника се случва представяне на новия албум на група Жлъч, а именно Вяра. Нищо не знам за тази група, което си е добър повод човек да отиде и да ги чуе. В съботния ден група Рупотамо и компания ще направят цели две участия. Първото ще бъде в Swimming Pool, след това на партито на Квартал фестивал в Еспа Спорта. В Карусел имаме Josh Wing, което ще е супер, а пък в Concept Space имаме технопарти отново с Circuit, Габриела Вергилов, Канца и Събнахт. Това ще бъде наистина интересна седмица. В неделя, съответно единственото събитие, за което имам информация на този етап, е отново Квартал фестивал. А това е именно и събитието, за което ще поговорим малко повече детайли, ще ви представим по-обстойно в следващото интервю. Така че останете с нас. Добре дошла, Мартина, в студиото на София Tonight. Изключително ми е приятно, че именно ти си първия гост в нашето първо предаване, първият ни епизод. Как се чувстваш? Повече от добре. Yes. Честито за което. Супер, благодаря ти. Какво предстои да се случи през тази една седмица в четвъртото издание на Квартал фестивал? Квартал фестивал ще се състои от 13 до 15 септември, което е петък, събота и неделя. В рамките на тези три дена ние ще може да се гмурнем в Стара София, да усетиме духът, както винаги, да видим пространствата, които са се загнездили там, артът или лятата. Кое е това пространство Стара София, което имаш предвид? Квартала, това е проект, който ние започнахме преди 4 години, това ще бъде всъщност четвъртото издание на Квартал фестивал. Квартал е инициатива за културен квартал в София, поредица на примери от чужбина, включително вече и в България.
Кабана в Пловдив, може би. Да, да, въпреки че ние боравим с много по-голяма територия и всъщност имаме много повече пространство и ателиета, особено с арт насоченост в тази зона. И това, което ние правим, не е някакъв тип джентрификация. Нашата цел е да създадем една платформа между тези пространства, една мрежа между тях, така че те да се опознаят. Всъщност фестивалът е така до момента най-голямото събитие от инициативата Квартал, което е културен квартал. И, тя... В която са замесени доста организации, доколкото има представяне. Всички, които са на територията на квартала, които участват активно и допринасят за това да се случва, разбира което се. Което наброява най-различни магазинчета, организации, които там са им офисите и какви други. Съседи, бизнеси от най-различен тип. Това е дом на киното, това са ателиета, Сито студио, Тезгях, Френч 75, Летранжер, страшно много други нови пространства, които се отварят и също така, разбира се, съседите, общностите. Това е една зона, говорим за територията между от Дундуков надолу или така известната като непрестижна и опасна зона за последните години. И всъщност това е нашата цел, именно да вдъхнем нов живот, не чрез джентрификация, а именно да съберем пъзъла значи на едно място. Какво джентрификация? Не мога да разбера. Джентрификация е влязла като една мръсна дума в нашия език. По принцип това е един неизбежен процес, когато един район обикновено запустява и се случват някакви различни процеси. Това, което ние не правим на територията на квартала, всъщност миналата година ние направихме едно много интересно проучване с Института за пазарна икономика, за да видим дали това, което правим вече тези 3-4 години, има смисъл. И всъщност се оказа, че наистина има смисъл и наистина страшно много културни пространства, включително и дори и бизнеси с културна насоченост малко или много в квартала. И се оказа, че всъщност първото название Капана е било в началото на миналия век, именно за тази територия. Ах, че интересно. Има го в документ, точно така. Супер. И ние не знаехме. Капан. И ние не знаехме, излезе съвсем случайно миналата година по време на проучването. Освен това, още 70-те години тази територия е била предвидена именно да бъде повече така културна зона, само че поради се причини това не се случва. И по някакъв начин, може би, ние усетихме тази енергия, по естествен начин, освен че живеем и работим на територията и не само. Аз съм там три поколения вече, но винаги ми е било нали, интересно защо тази територия започва да запустява така през годините, от Дундуков надолу до Сливница и от Мария Луиза до Васил Левски, като посредата Раковски го разделя на два бели дроба. Идеално. Добре, какви събития сте предвидели този път, с които да оживите квартала? Конкретно за това събитие, темата тази година е хората. Хората, това са сърцето на квартала или малките промени или победи към по-големи такива. Всъщност, наистина хората, които заради по различни причини се заселват на територията на квартала или живеят на територията на квартала, или имат някакъв бизнес, това са малките нали, тези промени, които са решили да рискуват и да допринесат за една нова визия или за една малка победа за създаването, може би, на някакъв тип гражданско общество. Добре, по какъв начин вие ще представите хората, които са така двигатели на културните дейности в квартала? Директно като накараме хората, които посетят, дали било то съседи, които да опознаят собствения си квартал или гости на квартала, които именно да се загубят в тези малки улички и да усетят този дух на Стара София, защото именно тази зона, това е една от малкото зони, която държи този дух. Да. Това са къщите, това са паветата, това са тези малки бизнеси, все още, които съществуват и които ние искаме някакси цялостно да включим и те в тази мрежа. Начинът, нали, конкретните неща, да преминем към конкретиката, на 13-ти, петък 13 септември ще бъде откриващото парти на квартал фестивал в Френч 75, където ще можем да слушаме една, нали, DJ Valentine и не само, там вече ще е, нали, основната точка, с която ще обявим квартала за открит. През деня също така ще има събития около дома на киното, пред дома на киното, по различните пространства, след работно време, малко по малко ще се впуснем вече в уикенда, който ни предстои. И вече уикенда, което е 14 септември, след петък 13, след това фатално откриване, през целия ден ще има най-различни събития, които ще се случват по различните локации, като от 4 до 10 вечерта ще има две затворени улици. Това е улица Веслец в частта от Екзархиосиф до Цар Симеон и улица Цар Симеон от частта
Сердика до Мария Луиза. Там вече ще има най-различни събития. Ние ги наричаме не затворени улици, а освободени от движение. Ей, супер! В колко часа трябва да дойдат хората там? Хората трябва да дойдат на фестивала още от сутринта, тъй като ще има най-различни работилници, всички ателиета ще са отворени, ще има много неща, които се случва. Самите улици ще бъдат освободени от движение от 4 до 10 вечерта. Това е една инициатива, чрез която ние искаме да говорим повече за пешеходни зони в София, тъй като такива почти няма, което е много жалко, особено на територията на квартала, наистина пешеходните зони са много малко. Правилно разбирам, че съботния ден от сутринта до вечерта ще има активности, които са на територията на квартала, нали? И неделя. И неделя пак цял ден от сутринта до вечерта, или? Пак цял ден от сутринта до вечерта. Отново всичките ателията и пространства ще бъдат отворени. Също така ще има и перформанси, които ще се случват на различни през петък и събота на различни, и включително и неделя на различни локации. Калоян Иванов, който е български художник, живеещ в Америка, ще представи един свой проект Performance Participatorial. Тази сложна дума означава, когато включваме всъщност хората в този перформанс. Неговата цел е да покани тези хора, тъй като в момента има една алиенация заради социалните мрежи и цялото отчуждение, което се получава около хората. Неговата идея е именно да ги събере, да ги накара да говорят в едни разтегателни ластици. Общо взето много интересно. Интересно, от колко часа и къде? Това ще се случи, основната точка в неделя ще бъде пред банята. Пред банята, късен следобед. Преди това ще има много други подобни, но по-малки такива перформанси, като най-големия вече, където ще поканим всичките хора, ще бъде в неделя. Включително в неделя ще бъде и тази облагородяваща част. Ние сме избрали една точка, за която ще обявиме съвсем скоро. Тази точка ще бъде облагородена с участието на хората и на живущите и на гостите, защото е много важно промените да ги правим през нас, през самите нас. Тогава наистина започваме да ги цениме. Подробната програма ще бъде, разбира се, в публикувана страницата Квартал Фестивал и Квартал на Кирлица, които са двете страници на инициативата, включително програмата, която ще се отпечатва, ще може да се намери в деня, в който в петък вече хората дойдат на място и с локациите, основните локации, дом на киното, Тоест има печатна програма, която хората да потърсят из квартала. Печатна програма, в която всичко е описано, има карти, всичко е отбелязано, къде какво се случва. Да. Има хора, има инфоточки. Разбира се, едната инфоточка е в дом на киното, другата инфоточка е до дом на киното, така че всяка информация, която може да се получи, това е мястото, откъдето могат и да се получат тези програми. Супер. Нашата цел е да се загубиме из квартала и да усетиме този дух на Стара София, най-вече да се научим да го ценим. Да се научим да ценим преди да обезличим и да забравим. Благодаря ти изключително много, че разказа на мен и на нашите зрители за това какво предстои да се случи в София този уикенд. Пожелавам успех на фестивала, както тази година, така и на всички следващи издания, тъй като аз съм сигурен, че тази инициатива и тази визия за трансформация на този квартал ще продължат години наред и наистина ще донесат до много положителна промяна. Поздравявам те за всичко, което правите. А вие останете с нас до края, за да видите как може да спечелите невероятен подарък от нашето предаване. Само след секунди. Както ви споменах току-що, в София Тонайт ще имаме и игра. В нашата игра ще подарим нещо много специално на някой от вас, който пусне коментар под видеото ни в Instagram и напише с кого от своите приятели, като разбира се го тагне, би отишъл на някое от събитията, които промотирахме в днешното предаване. Така че пишете на кое от събитията искате да отидете и с кого от вашите приятели искате да отидете там. Каква ще бъде наградата? Тя ще бъде много специална. Това ще бъде един подарък, който ти можеш да си персонализираш сам. Защото това е една тениска, която можеш да разпечаташ с визия по твой избор. Снимка, картинка, лого или каквото ти хареса на тебе. Или пък може би селфи с твой любим изпълнител. Като тениската ще бъде отпечатана в тишърт шопа на музей. А пък една поощрителна награда за някой друг късметлия, който си поиска тази награда. Това ще бъде един шейкър с шотове за теб и за твоите приятели в всяко едно от партитата през тази седмица в Tell Me Bar. Така че споделяйте, тагвайте своите приятели, коментирайте и ви благодаря, че ни помагате да популяризираме нашия канал.
С това първото издание на нашия влог приключва. Следете ежедневно нашите сторита, защото в тях ще обявяваме информация за много повече партията, които се случват в съответния ден или съответната вечер в София. А ако ти участваш в някое събитие като артист или пък организираш друго такова, то не забравяй да тагваш София Тунайт в своите сторита, за да може ние да репостваме. Разбира се, дори да не участваш и да организираш, ако просто знаеш за някоя яко парти или пък концерт, пускай история и тагвай София Тунайт, за да може в съответния ден да споделим ние и повече хора да разберат за въпросното събитие. Очаквайте ни отново другия понеделник, когато ще ви запознаем с някой друг от главните действащи лица на културната сцена в София. Чао!